Продължаваме нашия пешеходен тур. Предварително отново се извинявам за моите слаби умения в снимането. Все пак това майсторство не е моята професия. Много приятно място, съвсем неочаквано го открихме. А то се оказа едно от 7-те най-красиви села в така наречения Ле Прованс, посещаван от много туристи. Както от Европа, така и от други континенти. Изпъстрено с много кокетни ресторанчета, вкусна храна. На не чак толкова прилични цени, но цените е нещо, което може да ни изненадат приятно никъде по света нас, българите. Така са ситуирани нещата, че на нас навсякъде ни е скъпо. Но, ако се абстрахираме от това, че цените са в евро, а приемаме нещата едно към едно, нещата стават много приемливи. Тук съм почти в края на сърцето. Помислено е и за деца, наред с детски кътове, футболни игрища. Разбрах, че има и голф игрище. Въобще всички екстри за един прекрасен престой в Прованс. Далечината, не знам дали с възможностите на тази камера се вижда замъка на местния феодал. Замъкът е съчетан с шато, където се дегустират вина всяка вечер, безплатно. Много приятни хотели с градини, където надявам се утре ще прекараме една приятна вечер, чест на моя рожден ден. За да видя атмосферата. Все пак да проверя какво ще ми предложат в утрешния ден. Мисля, че е едно достойно място, на което мога да се посрещна 44-та си годишнина. Много изключително впечатляващо хотелче, доволен съм. Се опитаме да го резервираме за утрешния ден, по-скоро за утрешната вечер. Hello, friend! Типично за френския шовинизъм, не говорят много езици, освен френския, а и да ги знаят, да ги предпочитат в комуникациите си. Ще продължа филма, може би утре, когато ще снимам точно камбаната, която тормози Вълча всяка вечер. Тя се намира точно над нашата къща. На мен лично много ми харесва.
Сега поемам към дали пък да не мина по другия път, може би ще е по-добре. Тук не съм минал. Френска реч. L'animal. Oh putain, t'as une grosse baguette. Le western spaghetti. On va pas trop tarder. Il n'y a pas les tours de magie, toi, un peu Тържество. Sur la ville, hop, il y a quelqu'un qui Attention, attention, il y a Oh, les sorry. caméramans. Осеяно е с бутикови магазинчета, където се предлага абсолютно всичко. Кучета са на почет. Ето един прекрасен представител. Comme je savais pas ce qu'il avait fait. Беше любимец. Впечатляващо е, че в това селце, което на пръв поглед изглежда единствено туристическо, постоянните жители са над 1000. Навсякъде има такива чешмички. Църквите са също в изобилие. Бавно стигаме до нашата къща. Ето я. Точно пред нас. Изключително приятно място. Изключително приятно място. Всичките му етажи. Моите хора още не са се прибрали. Така че се опитаме да ги намерим в този лабиринт. Може би няма да ни бъде толкова трудно. Сега искам само нещо забравих да ви покажа. Както е нашата къщичка, която е ето това, което е пред нас, с чердака, където Дон Болонио обитава. Точно над нас е феноменалната камбанария с часовник, който отмерва всеки час, включително и половинките. Ще се опитам да намеря нашите приятели. Сигурно са заседнали на чаша перно и чаша вино. Нещо, което аз съм забравил вече. Хоп! Това е другата църквичка. Много приятно, не съм влизал, но ще го направя в най-близко време. С втората камбанария, която по някакъв начин така са ги синхронизирали, че когато свърши да бие едната камбана, продължава другата. Ето сега имате възможност да чуете първата, 9 часа. Това е камбанарията точно, която е над нашата къща, не тази, която виждате. А след малко ще започне да бие и тази. Но това ще бъде след малко. Сега искам да чуда дали да се впусна да ги търся моите хора. Пак галерия.
типичните капаци по къщите. И едни чешми, които са навсякъде. Изчаквам да започне звъни втората камбана и да видя дали пък от тук няма да мога да мина. Никога не съм минавал. Знам ли? Най-вероятно ще може. Казва се, че да. Това е един тесен проход. Къде ли ще му отведе? Най-вероятно до някоя централна уличка. Тук съм си изследовател по дух. Да, както и предположих, отново излизам на централната уличка. Space Карас, не знам какво е това. Уникални заведения и нагоре. Заедно и по тази уличка надолу виждате каква е атмосферата. Я да направим няколко метра. Тук вече се ориентирам, че някъде правеха най-вкусния хляб сутрин. За миг всеки един безистен. Ще се опитам да го хвана. Ето сега чувате в момента и другата камбана, която се оказва, че един момент ще ви кажа, точно 3 минути след другата. Не знам защо така са синхронизирани. За кой ли път ще го кажа, впечатляващо сърце. Само че аз дали не изпуснах отбивката, най-вероятно да. Ще трябва да се върна, защото вече съм много гладен. А глада е по-силен от тока. И ще продължа новата разходка утре по другите градчета и селца, които сме решили да посетим. Устата ми почти вече залепна от едно прошуто, което ядох. Ядем от тук, дали ще излеземе някъде. Да си намериме къщичката. Не чета и не обяснявам табели, защото произношението ми е посредствено. Познанията ми по този език са почти на същото ниво. Открих една чешмичка, от която не съм бил. Излязох, ориентирах се правилно. Много ни е хубава къщичката, с много цветя. Сега се включва и уличното осветление, съвсем леко виждам. А сега ще влеземе да видим как се приготвя вечерата в едно провинциално френско семейство. Дон Болоньо и Дона Венециана приготвят нещо вкусно, надявам се. На здраве, Дон Болоньо.
Това е нашата кухня. Това е нашата всекидневна стая, Сара. Както винаги пише на любимия. Какво му е толкова любимото. Остайте, ще ви кача, когато момичета ми дадат знак, че са облечени. Това е специално за Иво. Сол. Тук Балейн, морска сол. каква сол ползваме? Балейн, да. Специално морска сол. Да. Това е пеща, в която Дълбоките недра на утре Вълче ще сготви едно агне. Обещава. Не, само това снима, това снима. Това Уникална снима. пещ. А това е на Вълче. Секунда малко. Какво трябва да снимаме сега? Разни сирена, разни нещица, президенти, разни гъдали виждам, най-различни с босилеци. Има и, мисля, че и хамони. Как се казва тук? Стиеви Николаевите, поровиш. Всичко се записва, папишони. Виж, това е специално за Иво, това беше малък. Специално малък пъпеш. Имаше И нещо една добре заредена Витрина. витрина с хубави неща. Стига толкова, защото на мене ми текоха лигите. Това запис ще го съкрата в края. И да завърша с нещо хубаво и приятно. Това е Дона Венециана. Ей, това сирене. В целия си блясък и красота. Ей, това сирене снима. Дона, кажи довиждане на нашите зрители.